На 12 декември ръцете не работят. Работи сърцето. Днес е денят на Свети Спиридон, пазителят на занаятите и чистия труд. Свети Спиридон бил овчар, скромен човек, но Бог го въздигнал заради добротата му. Станал епископ и чудесата започнали. Изцелявал болни, спирал суши, помагал на бедните и дори разделил река, за да премине народът в беда. В България е закрилник на грънчари, зидари, дърводелци и обущари и на всички, които работят с ръце, но влагат душа. На този ден не се посяга към остриет, нито ножици, нито игли. Вярва ли, че ако се порежеш днес, годината няма да върви? Правят се курбани и се палят свещи за здраве и берекет. Свети Спиридоне пази ръцете ни и това, което градим с тях. Имен ден празнуват Спиридон, Спиро, Спиридонка, а ти, кога за последно благодари на ръцете, които хранят дома ти?